Чувствата, което предигнете шоу! Благодарим ви, вие тук на сепарето много викате, по-тихо, много шум вигате, по-спокойно. Днес искаме да се опиеме, ще пеем на две части, ще свършим към 3 сутринта и ще издържаме до такава. Така че на здраве на всички, купела продължава. Искам да не ги да как танцувате. This looks Гледам се танцувам върху тата врътка или маса, роди се броя силите в тип-топ класа. Като те битна, да не усетиш, те карам да вибрираш докато засветиш. Всички в мене геят, аз съм най-добро в танца. Да те наерам невротика да ският по шанса. Вие стъпете и всяка мисъл е гореща. Чувствам се небевко, брат, и всеки го усеща.